Здравейте хора, аз съм Кингмастера и днес сме тук с Ивака BG Прото и снимаме на UFC. И преди малко снимахме, ама не бе, просто Не го качихме в YouTube, защото стана голяма излагация. Не бе, всичко направихме като хората, ние сме прота, няма как. Победихме ги, честно. За Бога. Не ме уби нещо просто, което да не казвам. Да знаете, че него го би пясък, падна върху него пясък. Аз умрях после след него от пясък. Да. Иво, събирай храна. Аз имам 3. Защото да не стане като преди. Да. Аз имам 5 нормални ябълки и една златна. Иво, мина. Къде? Аре, почваме, няма да се занимавам. Диамонти. Ти къде учи, за Бога? Тук е долу. Сложи един крафтен тейбъл. Да. Ето. Славе. Аз па сложих златните ябълки. Крафтен тейбъл. Браво, бе. А ти голямо про си било. Да. О, диамонти за мене. Къде има кол, бе? О, дъма! Където си има кол. Още дъма. И аз намерих още. Виж. Тук все едно екстра използваме. Още дъма, брат! То тая мина е богата. Ти колко дъма имаш? Аз имам 10. Аз имам също. Ти къде си? Тук не ме следвай. Или, да, не ме следвай, той тук няма нищо. Само айрона да го събера. Чакай, видяхме се диаманти. Добре, този път няма да умрем и се опитаме да биеме хора. Да, ще внимаваме. Ние с Радо 360, знаеш как се изложихме? Да, бе? Значи гледаме отдолу един с инчантени айтеми и един от другата страна ни бута, който е с инчантени. Първо бута Рада, аз се обръщам и бута и мен. И това го качихте пи. Да. Ако гледа първия ми епизод, който качих в YouTube. Това не... Иво, има някакви тук. Аре, писна ми да ни пусна до някакви съседи. Ти къде си отишъл, бе? Тук съм. Ето. Ела. Горе айрънче. Айрън. Моли! Идвай при мене. Какво? Пак намерих находището. Къде си? Къде си? Къде си ти, бе? И аз ти къде си? Забравихме се. Тотално. Аз те намерих. Не те намерих. Я излез от мината. Ето. Ето. Това си ти, бе. Ето ма. Ела тук надолу. Защо? Защото тук долу намерих находището. Побързи. И Ела ела. тук има някаква карта. Ела. Добре, идвам. Ти къде си? Къде за Бога отида пак, бе? Ето те. Идвам. Да. Ще копаваме надолу, няма да скачаме. Обсидиан. Да. Ох, лекичко. Лекичко се прави. Хадулкен. Готово. О, лапис. Това може ли да вляза? Аре, си взех. Мога да вляза тук, сериозно. Чуем тук. О, дума! Така.
Какво е? Вайтка, нещо, как мога да ти скара такова зомби? Иво, ела. Виж какво намерих. Изчакай, Ела. Бързо. Владка при мен. Тук има чест там, обаче има скелет и всичко има. А, не, няма смисъл. Добре. Да по-добре да го запушим. Какво ли може да има? Там... Освен дъма, има бързо, много дъма има. Пази ме. Паз! Аз ще помогна даже. Добре, вземи ги, аз отивам при другите. Охо, и хубави неща намерихме. Да. О, тук има дъма още. Намерихме баси находищата. И ще може да направим скоро фул дъма, нали знаеш? Да. Аз просто само един фул дъма броня и един меч, това ми е. Ти колко дъма имаш? 16. Аз имам 24. Да. Това събирам почти кот на бара. О, скелет ме би! Фък! Надявах се бас скелет да не срещна. Аз взимам торчове, че... Аз ще надема някъде торчове. Аз му отивам в гръб. А ти имаш ли торчове? Не. Аз също. После. Защото... Би го. О, много магно си му скочил. Опа! Не. Дръпни се. Иво, мисля, че отиваме на другата посока. Да. Не, тази посока също не става. Няма да умреме. Мани, скелета си! Скелета му! Скелета! Бати! Лай, тука. Гледай се, аз му влизам в гръб. Хоп! От тука. Хвала. Уби ги. Иво, тук има крипър, ама има диаманти. Оп! Станах на много малко, На имаш колко ли си? голден? Искаш ли една златна? Да. Ето. Аз не взема. Ето, фърлих я. Да, искаш да взема. Аз ще взема това дома. Иво, пази ме, има зомбите. Двама, две са. И чакай, пази ме, аз ще съм малко късно малко. Аз имам 30 дъма. Тук съм. Бързи. О, Внимавай. да, имам 22 диаманти. Аз имам 30 диаманта. Браво. О, аз съм едно сърце. Иво, пазете спот. Аз съм наполовин сърце. Имаш ли ябълка? Не, аз ти я дадох на тебе и ти я изядеш. Ама не е ябълка, нормална. Да. Ето ти, имаш ли такова голд? Ето ти. Трябва ми само един гол да щупа. От 40 да ми щупиш, аз ще чакам тук, мора. Да, добре. Аз иначе ще умра. Май само Чакай, един. Ей, там има голд. Ето го там. Да, добре. Чакай, аз ще отида да го взема сега. Да, вземи го кнопката. Трябва да си направя още една. Тя че иначе ще умра. Ето. Дай го целя. Ето има и още. Ако може да вземеш още малко да си направя. Вие как ще да умра. Има ли още 6? Има. Има и диаманти. Добре, вземи ги там аз. Тук докато се регенерейтна. Окей, аз да вече на доста сърца. Ето. 10. О, ще ми стигне. Ще го взема.
Ето. Вземи ги и отивай. Имаш ли някаква нормална ябълка? Да, Моли само една. да. Ето, хвърлих тя. Там има един крипър. Так, да. Аз си правя още една и иду на бой. Той аз съм на малко, имаш пушити. Да, тук има. Събери диаманта, тук е горе. Да, ти си правил, ако искаш си тебе. Ако ме попазиш малко. Не, скелет. Бягай. Тук на малко съм аз. Добре, скри се тук, скри се. Има. Бягай, скри се! Той мен удари, не се тревожи. Скри се, Саши. Аз сега го пугам в гръб. Хардукен! Бой, колко са зле и двата скелета обаче. Уби го единия. Другия бяга. Уби ги. Вики, уби ги, не се тревожи. Добре, аз тук си правя брони. Опа, какво правя се? Чакай, аз тук ще се правя малко. На ти 4 голд, ако искаш. Да. Года ще ми стигне моя забая неща. Добре. Ма на мен не трябва златно. Сега идвам. Добре. Ти умира ли? Не, Иво, леп ти правчи нещо. Добре, сега ще го намаля. Ходи се, Хардукен. Пасате. Готово. Аре, ходим. О, голд. Диаманти. Добре, ще събера голда. Някак си. Има някакво проклето зона. Аз тук ще събирам голд. Вики, ела си... Колко голд? Какво? Добре, аз ще взема голда. Би го. Добре, имаш ли за ябълка да ми направиш? Имам 6 голд. Дай. Как? Къде се взех тези проклети зомбита, бе? Добре, аз си правя ябълка. Аз взем малко. Телепортацията ще 7 минути. Трябва да доживеем до 7 минути, после си чупиме дърветата. Оттам горе намерих дъма, ама те вече са ни твърде много. Да. Ма аз си имам вече 10. Искаш ли за дъма кирка? Кирка? Да, добре. Добре, сега ще направя една за тебе и за мен. Добре. Чакай. Аз на колко кръв съм? Значи една си фишънс. Да. Аз ще си Тя си фишънс 2. Браво. Да, я чум си поля малко не можем да кажем. Готово. Вече сме готови за бой. Аз леко си хвърлих една ябълка. Аз взема соците мъничко. Тук чувам само... Виктор, едно зомби те гони. То мене ме гони. Аз го бих го. И аз ще си взема голд. Да, аз съм на доста сърца вече. С половин сърце повече от тебе. Аз капа да не дойдат някакви зомбите, те доста се спамват. Ела на тука. Тук ще... О, лапис. Имаш ли ябълка? Не. Значи трябва да намерим една. След 5 минути... Зомби!
Аз слагам торчове да не се разпалват, ама те продължават. Имам вече 18 голд, така че имам и за двамата. Браво. Ще биеме тази игра, ще я биеме, брат. Еми да, имам шансове. Защото сме фул дъма. То другите са даже са енчантнати, ама нищо. Ами ние сме по двама, има отбори, които са по един. Ами не съм много. Да, 3. 4 даже. Да. Тук има един, който съм му виждал ника на един приятел. Какъв му е ник? От зелените. От тъмно зелените. Но те са два отбора. Ош! Та има крипър, бой. Има голд. Аз ще да крипъра. Там има голд. Кой лева сме? О, ние ти вече мога да почнем да чупим обсидиан. Да, вярно. Обсидиан? Да, ние пък нямаме кожа. Как? Аз ще имам колко обсидиани иначе да събера. Не, то не ни трябва. Там има един скелет! Вижте натам! Да, Иво, събери обсидиан. Три ни трябва, бързо. Аз имам един за сега. Аз ще чупя също. Не мога да влеза долу. Добре, аз имам 2. Не, трябва ни 4. Добре, ти колко имаш? 0. Аз имам 2. Леле, обсидиан ми се прецака. Не ми се зачете. Мен, фак. Скелет Иво, стрина. Скелет стрина. Колко имаш? Имам 3, 2 де. 2. Трябва ни още един. Бързо, Опа. бързо, че те са 2. Добре, ще да има, ти ме прикливай. Не, Иво, аз ще взема споко. Ама съм под вода, тъй че. Аз взех вече. Взе. Имам 3, макс. Добре, дай крафтинг тейбъл. Чакай да направя един. Слушай го. И Дай сега ми... бързо. Бързо, че имаме 2 минути. Дъма имаш ли? Имам 8. Дай ми 2. Де, давам ти 8 часа. Дай ми обсидиана. Аз тук пазя да не дойдат. Как се правиш това, бе? Кое? Забравих как се правиш енчантинг. Айди. Как се правиш енчантинг, бе? Я забравих. Фак. Трябваше ни книга, да. Добре, Не стане. добре. Трябва ни кожа и шугаркейн. Добре, ние сега телепортация с една минута може да успеем да намерим. Да, ще ни трябва и ябълка. Добре, ние сега после няма на кой да се биеме, да се енчантваме и тогава. Да. Ще биеме. Трябва да е. Никой се енчантваме, ще е лесно, ама. Каза какво? Се енчантваме, ще е лесно. Ето какво ми трябва още. Какво? Книга ни трябваше. Дай по-стара бързо се енчантнем. Да. Бронята и меча и тогава вече можем да ги бием. Паша се. Си на малко. Да. 3,5. Аз съм на... 4,5, бе. Аз съм на бая. Само 200 от сами липсват. Телепортацията след 20 минути трябва да изчакаме само 2 секунди. 20 секунди. Да.
Моя Не може. грешка. О, как падна. Айо! А! Добре, приключено. Репутация. Айде, О, тук ще трябва да имаш бърки. почвай да търсиш. Трябва ми ябълк. Аз направя слаг, аз си правя един такъв. Ябълка, къде е ябълка? Няма ябълка. Ябълка. Няма ябълки, Иво. Аз почвам. Иво не пуска ябълки. Лошо не пуска ябълки. Какво? Бягай! Аре ми тей сук! Липсме. Гледай, то някакъв... Иво, зад мен ли си? Да, а те са зад мене. Брат, ме наби! Идвам. Аз ще го убия! Идвам. Ще го убия! Да ти кажа аз. Няма да спре. Аз няма да мога. Аз съм на 1,5. Бягай. Питаш ли мене? Ай, ти сука. Да, ви се не види. Те тебе набараха! Себо, бягай! Ела тука! Аз ще го бия! И уби ме! И това ще бъде всичко от мен, хора, от нас. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк нагоре и до